Аре, не така по-ча. Аре, малко усеща, бе, не ги пускай така, ще минава тук, така това. Пан ти се, че някой държи кабела, ева ти е. Е, няма да е. Виж. Звука. Да. Пусна ли няма? Аре, пускай, натискай се стар по-бързо. Колко игри са? 3 от 5. 3 от 5. Ah.
Снима ли сега? Ого, ево. Къде отиде? Снима, да. А, добре. Дали тя тези носа работа? Моето операторско майсторство е... Не знам, не знам. Аз го държа копчето, ама... А, пише записа на руски. Добре, да.